Все повече са фермерите, които се регистрират по наредба 26. Тя дава възможност на земеделските стопани, които отглеждат животни, да преработват месо, мляко, риба, мед и да ги предлагат на краен потребител. Все повече производители разчитат на така наречените директни продажби. Тяхната бройка вече е 840. За сравнение, през 2012 година, когато стартира българо-швейцарският проект за Балкана и хората, те са в пъти по-малко. Като си направих една равносметка 2012, когато започваше проекта, тогава бяха 150. И като в тази бройка се включват, нали, всички производители на мед и тези, които продават яйца, които продават, примерно, сурово мляко от млекомати. Извадихме отделно само тези фермери, които са регистрирани за преработка, т.е. които преработват вече млякото в сирене, в кисело мляко, нали, млечни продукти, местни продукти, и се оказа, че те са вече 38. А когато започнахме проекта, имаше само един. Тоест, нали, така, без да звучи самохвално, но усилията, които положихме за промяна в законодателството, за облекчаване на процедурите по регистрация, въвеждане на гъвкавия подход при оценка на проектите, според мен дават резултати, все повече ферми се регистрират вече. Така, може би до края на тази година ще има поне още 20 регистрирани, минимум. В същото време това са продукти, които са изключително ценни за районите, където се развива туризъм и друга подобна дейност. От 2012 година насам проектът напредва и преимущества, за които преди сме си говорили, че са рядкост, вече са нещо обичайно. Мобилните хладилни витрини вече са част от тази, са вкарани в наредбата като специално, нали, средство за продажба. Отделно има и национална помощ, която се отпуска от фонд Земеделие, специална програма, по която 50% от разхода за закупуване на такъв тип витрини се приема от държавата, се субсидира от държавата. Така че всички, които имат желание, вече спокойно могат да кандидатстват. За мен следващата стъпка е да стават все повече и повече. Защото, нали, повечето от тях произвеждат сезонни продукти, примерно от овчето мляко, до и 3 месеца в годината. И това не е достатъчно, за да се захрани един хубав пазар само с такива продукти. Нали, това означава тези, които произвеждат, примерно, зеленчуци, да могат да преработят в консерви, за да има целогодишно продукция на тези пазари. Иначе, нали, сезонни пазари са много трудни за организиране. Фермерските храни не могат да влязат в големите западни вериги, но могат безпроблемно да се предлагат в близост. Пример в това отношение е Германия, където търговските гиганти един път задоволяват по-различни вкусове на своите клиенти и втори път подпомагат местните производители. У нас, разбира се, все още прохождаме в тази сфера. Фермата на братя Маринови от село Алтимир е от 2007 и в нея отглеждат 30 крави. Братята се занимават с животни от 1992 година. Марин, който е и главното действащо лице в производството на кашкавал, е работил в местна мандра. Именно там научава занаята. Помещенията за преработка във фермата са изградени през 2015 със собствени сили и средства, а с подкрепата на българо-швейцарския проект – фермата получава регистрация по наредба 26. На пазара тук в Борово, София, и от фермата директно. Повечето от фермата. Хората си идват на фермата и си взимат продуктите. И е на такива организирани събития, нали, ходим почти навсякъде. Семейството произвежда кашкавали с плодове и подправки. Докато сиренето, нали, първо трябва да учим да се обучаваме и така нататък. Нали, човек е по-добре, когато има известен опит, нали, да го подобрява, отколкото да тръгне от нулата. И затова към кашкавал. Подобно на Марин и Христо Василев от Враца прави млечни продукти, стопани надгледа 40 крави от породата черно-шарено говедо, които пасат 8 месеца в годината. Фермата е семейна. Баща ми, жена ми и работници, което е много трудно да се намерят такива ентусиасти за работа. Не, че ни заплащаме, заплащаме много добре даже, но малко са хората, които искат да се занимават с животновътство. Затова животновътството в България си отива лека по лека, за съжаление. Сирене и кисело мляко продават в собствен магазин, както и по пазарите в Югозападна и Централна България. И там все още са останали истински българи, които ценят домашното и качественото. Е, това е най-хубавото. Тие малките градове по-си стигнали към традиционното. Те не ми казват сиреното, тия солено, доколкото софианците го казват. За съжаление, защото те сигурно са забравили този вкус, истинския вкус и така.
Яни Николов е наследник на семейно стопанство. Баща му е потомствен животновът, а семейството отглежда над 1000 глави каракачански овце, биволи и крави. Произвеждат кисело мляко и сирене в мандра, финансирано по швейцарския проект. Продават на няколко места в София и Пловдив. Може да се каже, че са ветерани по наредба 26. Точно е тия пазари, където и днеска сме тук. Много хора разбират, че има истински неща и все повече търсят истинското. Все повече хора знаят какво да ядат вече. 2016-та безспорно е трудна за животновъдите. Заразата, нодуларен дерматит изостри и без това нелекото положение на стопаните. Идват проверки, да. Идват, да, покрай болести идваха много проверки. Доктори, ваксини, вакцинирахме ги животните. За сега са крепи мощи. Нямаме проблем, нали, с проверки. Такова всичко ни е 6 точки. И тримата стопани са единодушни относно имитиращите продукти и тяхното разграничаване от тези, произведени от мляко. Според промените в наредбата за специфичните изисквания към млечните продукти и наредба 1 за хигиената на храните, ще бъде забранена продажбата на имитиращи стоки в насипно състояние. Измененията целят по-ясното разграничаване на млечните продукти с растителни мазнини от истинските. Хората още не знаят какво искат. Те това е лошо. Те не знаят истинското сирене кое е. Не се ли възпита вече този вкус? Не. Толкова време? Не. Категорично не. В Италия, да, бяхме просто в Италия на почивка и ходихме в една фермерска, италианска ферма такава, също като нас. Еми там, докъде бяхме ние половин час, може би дойдех около 15 човека да си пазаруват. И то на фермата, директно от фермата. А тук това не има как да стане скоро. Нали в магазините съм виждал? С разграничения, нали, етикети, табелки и така нататък. От сега дали се спазва, не знам. В наредбата е записано още, че производството на имитиращи продукти и на млечни продукти трябва да се осъществява в различни обекти. До сега нормативът разрешаваше в едно млекопреработвателно предприятие да има отделни линии за производството на млечни и на имитиращи продукти. Това, ако го направят, ще мисля много по-добре. Защото ще се знае кое е истинско, кое е химия. По-евтино е то, по-евтино, трогат хората. От контролиращия орган Българската агенция по безопасност на храните твърдят, че контролът на фермерските пазари по нищо не се различава от този на останалите търговски обекти. Така че всички, които присъстват на тези пазари и продават своята продукция там, да бъдат гарантирано земеделски производители и да са спазили всички изисквания, основни относно безопасността и качеството на продукцията. А оттам нататъка, това, доколкото техния продукт ще се хареса на потребителя, в какви количества, това вече е въпрос на пазарни принципи. До момента на фермерските пазари инспекторите на агенцията са констатирали случаи само на продукти, предлагани за био, без необходимите сертификати. Според промените, ресторантьорите също ще са задължени да информират потребителите дали в ястието им има сирене или имитиращ продукт. Може да бъдат информирани, това е задължение на ресторантьорите, могат да бъдат информирани в менюто, могат да бъдат информирани с предварителни надписи. Тоест, ако в един ресторант пише шопска салата със сирене, продукта трябва да е със сирене. Иначе трябва да пише шопска салата с имитираш продукт. Аз преди 2 дена станах жертва на такава измама. Нали, пържен картоф със сирене, това отгоре не беше сирене. И никой не може да ми обясни какво е, но със сигурност не беше сирене, беше нещо бяло кисело, леко солено кисело. И но, нали, в същото време беше скъпа порция картофи, домашни картофи, обелени, нарязани на едро, изпържени. И след като си положил толкова труд да ги обелиш, да ги изпържиш, защо трябва да ги развалиш, като сложиш отгоре една гадна бяла маса такава? Така че за мен трябва да бъде и в това нещо и в заведенията. Както и да се мъдри законът, изключително важно става как потребителите възприемат храната, направена от качествена суровина. Разни хора, разни вкусове. Има много, където идват, опитват, дегустират. Това, вика, не е хубаво. Тя свикнала да иде химиите. Точно така. А има други, където даже са разревали 50 годишни хора, където вика, връщаме на село в моите, вика, младини. Какво да ви кажа? Всичко е с времето. Лека по лека.